Победа спорт 56-та година. ...85 коня. Искам да обърнем внимание на тия две Волги. Не съм виждал такива. Та прилича на някакъв Citroen ZX, предницата малко, а това прилича на Lancia Kappa. Обаче си е Волга. ЕГ, общо количество ЗАЗ 3111, заедно с експерименталните образци, не повече от 500 бройки. 136 коня. 98 година. Още една Волга. Предницата прилича на Opel Omega от тия 90-те години. Това е 92-та. Тук е милиционерската, комбито. Та, тук е дошла от Сочи. 1800 км. Едва ли на ход е дошла. Имат килимчета, сигурно да легаш отдолу да гледаш. 62-та. О, лимузината! Е такава, ако не се лъжа, имаше в Банкя. Седалките са от Мерцедес, точно ги познавам. От 123-ка. А иначе имаше в Банкя в